Уважаеми преподаватели, представители на настоятелството на университета, родители, скъпи студенти. Първо искам да благодаря на професор Колев за поканата и честта и удоволствието да присъствам днес на откриването на академичната година в Шуменския университет, епископ Константин Преславски. С основателна гордост вие заявявате, че сте наследници на първата българска книжовна школа. Защото точно тук, в земите, в които е възникнала и се утвърждавала българската държавност, вие развивате наука и образование, които черпят сили от нашите духовни корени и затова гледат смело и уверено напред. Днес съм тук, за да благодаря на ръководството на университета, на ръководството на община Шумен, на настоятелството, на родителите, на хилядите възпитаници, за това, че с вашите усилия и всеотдайност вие изградихте този университет като решаващ фактор за социално-икономическото и духовно развитие на Североизточна България. Днес обаче няма да ви говоря за проблемите на нашето образование. Безспорно, те не са малко. Като президент бих желал да видя най-сетне успешно извървяна дълбока трансформация на нашето образование, която трансформация да го превърне от система за преподаване, на изостяване и възпроизвеждане на готови знания в система, която да произвежда личности, натрупали активни знания, умения и компетенции да се справят с предизвикателствата на съвременния свят. Но това така необходимо образование е само елемент от модернизацията и просперитета на българската държава. Затова днес съм тук, уважаеми студенти, да говоря за битките, които трябва да водим заедно. А тези битки започват от студентската скамейка. Любовта към знанието сякаш е вплетена в българските гени. През вековете преклонението към книгите, уважението към даскала, стремежа да изучим децата си, са били винаги гаранция за успеха на българина, за успеха на нашата нация. Но дали така е днес? Живеем във времена на опростяване на отношенията между хората, на езика, ако щете, на мислите. Времена, в които фактите се подменят с фалшиви новини, в които скоростта на информацията взема превес над съдържанието, а образът побеждава често смисъла. Моралът все по-малко е гаранция за успех в нашето общество, а знанието рядко отваря врати. Затова ние заедно трябва да водим тази битка, да поставим моралът и нашето образование като основа на нашите ценности. Всяко поколение е призвано да прави промяна и да я завещава на следващите. Ако преди 50 години, в бунтовната 1968 година, студентите окупираха улиците на редица европейски градове, за да покажат на поколението на своите родители, че идва нов свят. Свят, в който ще властват демократичните ценности. То днес, след 50 години, свободата е правото да заявиш, че първа ценност е да уважаваш правото на мнение на други. Годините на глобализация се опитаха да премахнат различията. Опитваха се да подчинят държавите на международните корпорации. Опитваха се да унифицират нас, човеците.
но бедните оставаха все така бедни, а богатите ги правеха още по-богати. Днес народите се обръщаме отново към себе си, към своята същност. Разбира се, този процес крие рискове, ще продължавам да го повтарям, да изпаднем в другата крайност. На краен национализъм и ксенофобия. Университетът също е средата, в която трябва да се борим с тези недъзи. Защото българският национализъм в исторически план винаги е бил просветен. Той се родил в ръкописите на Преславската школа. Тук. Той е заживял в тъмните монашески килии. Разцъфтял е в възрожденските класни стаи. Затова трябва ясно да осъзнаваме, че национализмът не трябва да бъде креслив, а проникновен. И нека да кажа също, че от вас, студентите, не очакваме просто да се превърнете в млади хора, които един ден да се тръгнат от тук с достатъчно знания, умения и компетенции. Ние очакваме от вас от тук да излязат смели и отговорни граждани с ясна гражданска позиция и с отворено сърце за България. Защото студентите навсякъде по света са призвани да бъдат съвестта на нациите. Затова бъдете непримирими. Възмущавайте се. От несправедливостта и беззаконието, от подмяната, от шайките, от липсата на прозрачност, от отчетност и отговорност. Бъдете непримирими, когато срещнете агресивното невежество. Не се оставайте да ви заблуждават и манипулират. Винаги бъдете безкомпромисни, когато ограбват вашето бъдеще или бъдещето на България. И помнете, че университетът не е само пространство на знанието. Университетът е пространство на свободата. Затова бъдете свободни в мислите и в делата си. Това е вашата битка за България. На добър час!